Извинете за прекъсването. Продължаваме. Ако хората имат деца ученици, които биха могли да се включат в наши обучения, питате за децата кой клас са станали. Ако им предстоят да са 6, 7, 10 клас или 12 клас, възкликвате: а, интересна учебна година ви чака, както говорихме малко по-преди това. Казвате им, аз мога да споделя с теб за един център, където децата се подготвят много добре и постигат отлични резултати. Имат мобилно приложение за лоялни клиенти, към което мога да ти изпратя линк. Ако се присъединиш от линка, ще спечелиш 8% отстъпка от цената на курса, който те интересува. Да ти пратя ли линка да си инсталираш приложението? По този начин ги ангажирате, едва ли някой ще ви откаже. Допълвате. Приложението е леко, не отнема място и много лесно става всичко и лесно се работи с него. Повечето хора, както казах, не отказват информацията и ще пожелаят да им пратите линка. Направете го веднага и малко след това им прозванете, за да видите дали са успяли, и да им обясните къде в приложението могат да видят обученията в раздел «Ценова листа». Разказвайте на хората и за онлайн възможностите, особено на тези, които не са от София и не могат да посещават курсовете ни наживо. Съвсем доскоро, до сегашната ситуация, до карантината, повечето българи гледаха скептично на онлайн обучението, но сега всички видяха предимствата на това обучение. Какви са предимствата? Могат да се възползват от обученията на водещи преподаватели в София, които работят в Студио S. Преподаватели, които са базисни преподаватели и в Софийския университет, които са проверяващи на изпити и матури, които участват в съставянето на въпросните матури. Друг плюс е, че могат да се обучават в център, който развива своята дейност вече 27 години с много доказани успехи на курсистите си. Друг плюс е, че хората по този начин пестят време и средства за придвижване. Децата освен това са в удобствата и комфорта на своя дом. Провеждащото се в момента онлайн обучение от училищата, поради изолацията в момента, доказа на родителите и на учениците и следните още плюсове. Учениците са в много по-голяма степен концентрирани, защото нямат дразнители около себе си и защото родителите са някъде около тях и ги контролират. Учителите, от своя страна, са още по-отдадени, защото могат да бъдат наблюдавани от родители, от директори, т.е. те са много по-всеотдайни. Освен това, ние сме разработили и един комплект видеоуроци по български език и литература за матура за 12-ти клас, които също са изключителен начин за самоподготовка. Тези уроци ще ги намерите също в ценовата листа. Всичко това можете да го разкажете в един свободен разговор с хората, не като лекция, за да не им досаждате, а в един разговор, в който обсъждате възможностите, които те имат за една допълнителна подготовка на децата, така че децата да се представят отлично на предстоящите им изпити и матури. Каква интензивност трябва да има вашата работа? Хубаво е всеки ден, поне сега в началото, да отделяте около 2 часа за такива разговори с вашите контакти, докато си създадете една хубава мрежа. Тази мрежа е хубаво да се поддържа, разбира се, и да се разширява. Може и по-малко да отделяте време за тази работа, разбира се, колкото вие прецените, но е препоръчително всеки ден да се свързвате с 10-15 човека в началото, за да изградите по-бързо своята бизнес мрежа и да започнете да печелите не само от вашите собствени продажби, а и от многото продажби, които ще правят хората, на които вие сте препоръчали, на които след това те са препоръчали. Хубаво е след няколко дни
отново да се свързвате с тези хора, които са проявили интерес, но не сте успяли да финализирате това, да им пратите приложението, да се инсталират. Ако са проявили интерес към обучение, убедете им се отново, попитайте ги дали са успяли да се запишат, дали са ползвали отстъпката, нали, която получават чрез вашата препоръка и вашия линк, дали всичко е наред. Ако все още не са се записали, ги попитайте какво ги спира, дали можете да им помогнете с нещо. Ако са проявили интерес към бизнес възможностите, попитайте ги как вървят нещата, свързват ли се с други хора, как реагират хората и така нататък. Вие с тях сте екип, както ние с вас сме екип. Тук нямаме шефове, нямаме горестоящи или долустоящи. Всеки печели според това каква мрежа е създал. И всички се стремим да си помагаме, интересуваме се едни от други. Само така можем да печелим, когато си помагаме взаимно. Така че поддържайте връзка с вашите партньори. Едно много важно нещо. Тези, които са проявили интерес към бизнес възможността, не пропускайте да ги включите към Viber общността Печели със Studio S, за да могат те сами да се запознаят с цялата информация и да не се налага вие да ги обучавате. Можете да ги включите, като влезете в общността. И горе в дясно има едно мъничко човече със знак плюс. Натискате го и намирате вашия познак, кликвате върху него и после отметката горе в дясно, така че да финализирате процеса и да го присъедините към Viber групата. Друго важно нещо. Когато говорите с човек, който има ученик, т.е. потенциален клиент, подскажете му, че всъщност детето му може също да се инсталира приложението и да препоръчва подходящи обучения на своите съученици, включвайки ги и тях към приложението. Така детето само ще помага за този семейен бизнес. И отново да кажа, че колкото повече препоръчвате, толкова повече ще печелите. Ще печелите и от препоръките на препоръчаните от вас хора. И като заключение, отново ви показвам тази картинка, която най-добре изобразява принципа, на който се начисляват печалбите. Няма да го разказвам отново този принцип, защото вярвам, че всички досега сте се запознали с досегашната информация във Viber групата. За сега ви казвам довиждане и ви очаквам до вечера, малко по-късно от 19 часа на уебинара.